Здравейте, YouTube, аз съм Марто и днес играме Minecraft Pocket Edition. Това е първият ми епизод на Minecraft и това ще започвам поредица. Ще ми скина колко е, ако бейби, да, виж, така се едно. Така, аз не ми е за първи път да снимам в момента. Качвам и на компютъра клип. Сега не мога да ви кажа канала. Съжалявам, но сигурно някои от вас са ги гледали. И сега ще започнем на Survival свят. Ще го кръстим. Едно име, така ще дадем лапи. Напомням ми за един човек. Така. Ще събера това. Не знам дали ще стигне. Едно-две дръвчета. Да снимам на телефона. И открих, ако ме питате какво снимам, сигурно знаете с Mobizen. Това за мен е доста добра програма. Преди с Mobizen не можеше да се снима на Minecraft, но сега може. О, ябълка. Така, сега да си направим още един крафтинг. Меч, кирка и брадва. И два честа и врата. Така. Ще си го стъп като чест. Крафтинг тейбъл. И сега от за мини. Бързо. За съжаление тук няма кол, не виждам. Нямам факли, не виждам. Мислех, че на бъдещето ще има. Но не. Първата нощ няма да си правя къща. Кой би си правил къща първата нощ? И съм голям фен на знака, който рядко качва вече. Босайде, Дидоди, Shadowhex и Вената. Много макетсната. Къде е земя? Ой, не бяга. Но като почва. Там има овца, но е малко. Не голяма е. И тук има още една мина. Кол, наблизо. О, оставихме да не падна. Ето тук ще влезе. Или тук влизахме. Мисля, че влизахме. И още накарвам. Какво даш?
теб си. Гледате ме, гледате ме. Вижте колко съм як, вижте ме, вижте ме. Айде бе, вижте колко съм як, имам си шапка. Все едно си направя меч, кирка, брадва и печка. Ей, не мога за печка, нищо. Трябват ми още 2 вълна за легло. И съм първи легло. Дигнах и с какво. Къде беше минута, бе? Казва, че сме изгубили. Не, ако съм Парашчо, ти знаеш къде е, нали? Ето къде беше. Виж как. Виж как. Кокошки. Здравей, кокошки. Кажи ми. Име. Или как да мога. Стига. Ти си. Уоу. Лава. Бързо трябва да се кача някак си. Гати. Айрон. Yes. Май време е да ям тая ябълка. Много ми е чудно, защо още не съм намерил кол. Имаше нещо как се правиш чаркол, но не помня как се правише. Трябва ми кабелстон за печка. Така, значи... Не. Как беше... Забравих как се правиш чаркол. Това не е истина. Гати, развиването сме направили. Никога не става така. Винаги монтирал мина. Късмета ми се обръща. Спайрам. Зомби! Убих го. На косъм. Уоу. Страх ме. Ай, стига, как на кол. Не. Оп. Той. Не сме обрали още имак. Така. В тази мина бях. Още се чудя защо не намирам по дяволите. Му беше името ко. Кравата ми откри мина. Мина, скоро има тук. Тя. Ай, стига ти, сериозно. Не, нещо има. Такова никъде. Овца и прасе едната.
и огланявам. Си опача тук малко такова. Какво ще да правим? Трябва да наска дърво. О, май така се прави, чака се сетих. Но все едно, добре. Това беше всичко от мен. Това е първи епизод. Харесвайте и... Само за себе. И... Бай-бай. Ще се видим пак.